Здравейте, брати и сестри. Говоря тихо, защото съм заложен в засада на река Велика, където след снега мигрантите отново започнаха да прииждат. Доказателство за това са хиляди боклуци, които намерих по пътя. И сега ще се ударя тук в засада, за да видя дали някой ще мине днес. Явно днеска по-рано са минали, защото намерихме много боклуци. И в момента съм се заложил в засада. Така. Който и сам войнат е войн. Щом днеска не можах да намеря съмишленици, които да дойдат с мен, но пак съм тук и сам. И сам ще се боря, ако е необходимо. Затова не повярвайте, че мигрантите са спрели да идват, защото те идват с хиляди, всеки божи ден. И ние ще ги фащаме, защото гранична полиция не си върши работата. Гранична полиция определено не си върши работата. Затова аз в момента вместо да съм на кафеници в центъра на Бургас, с някой момиче или с приятели, седя тук в гората, при змиите, при боболичките, при гущерите и при дивите животни, за да върша работата на полицията, която така или иначе няма воля или желание да си я свърши. Сега, ако фана някой, няма да го вързвам със свински опашки, ако не ми нападне. Не нося свински опашки в мен, но са белезници. Надявам се, белезниците да са по-хуманен метод, макар че са малко тежки. Една турба с белезници съм взел. И ако е необходимо, ще ги използвам, за да предотвратявам нападение срещу мен, както предния път. Бях нападнат. Но, както виждате, прокуратурата се интересува единствено от своите работодатели, нелегалните мигранти и трафикантите, които без никакъв проблем си преминават незаконно границата, регистрират ги тук, след като ги регистрират, те заминават за Европа и Европа после по силата на Дъблинския регламент не ги връща, а нашите идиоти тук ги регистрират поради една единствена причина, че когато ги регистрират тук, те се водят в България и те теглят пари от Европейския съюз, но те продават по този начин децата си и семействата си и бъдещото поколение, което ще бъде подложено на атаките на тези ислямисти. Не че всички са ислямисти, но всички са мъже. 99% са мъже, млади, няма жени, няма деца. Затова ще се борим с това, защото това не са бежанци, ами нелегални мигранти. Някои от тях терористи, други изнасилвачи. Голяма част от тях, знаете какво правят в Швеция, в Германия. Изнасилват, убиват и съдът е изключително стихоскорителен към техните престъпления. Затова ние ще се пазим сами и затова сме организирали тези граждански патрули, граждански отряди, гранични групи, диверсантски групи, групи за бързо реагиране, разузнавателни отряди, агентура във всички предателски държавни учреждения и ще се борим с тази напаст и с най-вече с предателите, които са ни продали за милиони, идващи от Саудитска Арабия, Катар и организации на Джордж Сорос. Сега съм в засада и се надявам скоро някой да мине. Защото като си тръгна, те така или иначе минат. Дано да минат докато съм тук, за да мога да предотвратя на влизането им в страната. Полицаите са предатели. Нямам абсолютно никакво намерение да търся съдейство от тях. Но няма да вързвам никой с свински опашки, нито ще бъде бит,
просто ще бъдат отпратени обратно, където им е мястото, от където са дошли, в Турция. Защото все още според българското законодателство, престъплението по член 279 от наказателния кодекс е в сила, който премине държавната граница без разрешение или не през определените за това места, се наказва с лишаване от свобода до 5 години. Когато е влязъл с цел да поиска убежище, той се не се наказва, но отпадането на наказуемостта от деянието, т.е. депеналтизирането на това деяние, при положение, че е с цел искане на убежище, ни отнема всички елементи на престъплението, защото обществената опасност, противоправността и вината остават, въпреки че е отпаднала наказуемостта. След все още не е декриминализирано това деяние, въпреки дори и да се иска убежище, затова те извършват обществено опасно и противоправно деяние, срещу което всеки гражданин е морално задължен и има законово право да се намеси, да спре нападението срещу държавната граница и държавните интереси, да задържи престъпника и да го предаде на органите на реда. Затова ще стоя тук, докато фана някой. Да живее България и смърт за предателите!